Добър вечер на 14 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от първия работен ден за тази седмица. След репортаж, излъчен по BTV за онкоболно момче, което не може да получи нужното му лечение, многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал е дарила на Пловдивската Свети Георги нужните медикаменти. От лечебното заведение в Пловдив си изпратили писмо до здравното ведомство с искане да бъдат дадени указания как да се процедира. 15-годишно момиче от Панагюрище откраднало 110 лева от дамска чанта. Сигналът за случая е бил подаден в петък от 34-годишна жена, която съобщила, че от чантата й, поставена върху детска количка, са извадени и откраднати наличните пари в размер на 110 лева. Прегледи при ендокринолог организира медицински център Панагюрище, който е част от МБАЛ Унихоспитал. Консултациите ще се проведат на 17 и 31 октомври от 11 часа в поликлиниката в Стрелча. Възпитаниците на спортен клуб Топалов се представиха достойно от два турнира по джудо, които се проведоха през уикенда. Състезанията бяха в Габрово и Сливен. Кристин Цветанков спечели индивидуалната надпревара при мъжете на благотворителния турнир по тенис на корт Игри за добрини. На финала той надделя с 2-0 гейма над представителя на Аурубис и получи купата. Мъжки отбор по тенис на маса на спортен клуб по тениса с Ареал Медет започна ударно своето участие в по-горната А група, за която успя да се класира през изминалия сезон. Успешен старт държавното първенство по тенис на маса записаха и отборите на спортен клуб по тенис Панагюрище и спортен клуб по тенис 1995. Писма от Антарктида, Господин Беля и Завръщане са новите филми, които ще гледаме тази седмица в кино Модерен театър. Днес е Петковден, празника, който бележи началото на зимата. Екипът на Панагюрска информационна агенция честити на всички, които празнуват именните си дни. Спокойна вечер, дами и господа!